Мадрид е изключителен престиж, но вижда се, че явно за сега се справя много добре. Изпечелването на Шампионската лига в края на май в Милано и сега спечелването на този трофей. Разбира се, това е предизвикателство в сезона в Шампионска лига, в който Реал трябва да защити своя трофей. Дали ще стане първият клуб, който в формата вече на Шампионска лига печели в 2 поредни години, нещо, което не се е случвало от 89 и 90, когато Милан печели в 2 последователни години, ще предстои да видим през пролетта. Както се казва, поживемо видим, те върват добре в настоящото видение на Шампионската лига, върват добре и в Примера, така доста близо са, бих казал, до титлата в Испания, по-близо от който и да е основните им съперници, така че има всички предпоставки това да се случи. Благодаря ти, Румен, за участието в нашето дълго маратонско студио. Днес с тези кадри красиви от стадиона в Йокохама се разделяме. Реал Мадрид е носител на